Какво представляват ендокринните разрушители? Фталати, хлордекон, полибромирани съединения, бисфенола, това са молекули, които се съдържат в множество продукти, които използваме всеки ден. Те се използват например за втвърдяване на пластмасата, предотвратяване на напукването на лак за ногти или за унищожаване на нежелани насекоми, но проблемът е, че нарушават хормоналната система. Хормонът е химично вещество, произвеждано от жлеза като хипофизата, щитовидната жлеза или яйчниците. Хормонът циркулира в кръвообращението и стимулира различни органи в тялото, а именно тези стимули регулират растежа, пубертета, телесната температура, глада, съня или либидото, наред с други функции. Смята се, че тези нарушения причиняват рак на гърдата, тестисите, яйчниците и простатата, както и диабет, затлъстяване и производство на сперматозоиди с ниско качество. Те са вредни дори в много малки дози. Козметиката е един от основните източници на излагане на ендокринни разрушители. Можем да намалим излагането си на тези вещества, като използваме възможно най-прости продукти, например сапуни на растителна основа, без парфюм или антибактериални агенти, и растителни масла като бадемово масло, като избираме продукти с кратък списък от съставки, като ограничим употребата на козметика, парфюми, грим и дъра. Една жена използва средно по 16 козметични продукта на ден, което се равнява на над 160 химически съставки. Като си приготвяме сами козметичните продукти, толкова е лесно.